Задължителен предмет по религия в училищата предвижда община Бургас. След като в екипа на кмета Димитър Николов вече присъства свещеник, работата по изучаването на християнската религия вече започна. Предвижда се часовете по вероучение да стартират от втория срок. Все още не е изяснен въпроса с намирането на достатъчно квалифицирани преподаватели, които да водят часовете по религия. Това е някаква съвсем нова инициатива по линия на община Бургас, от която община Бургас поема ангажимента за заплащането на лекторите, които ще водят обучението по религия. Според църквата, именно училищата са мястото, откъдето трябва да започне православното обучение. Бургас, чрез лицето на господин кмета на общината, господин Димитър Николов, реализира и започна осъществяването на единствената стратегия за православно образование, просвета и култура, която се реализира като част от обща стратегия за развитие на община Бургас. Основната идея, която е заложена в тази стратегия, духовно-нравственото обновяване, да тръгне чрез образованието. Остава въпроса как ще реагират децата и дали родителите ще одобрят начинанието. Ти бъде ли интересно да се запишеш на такъв си? Да. Какво очакваш да... Да науча нещо ново за религията, защото тя е един знак, нещо, което ни кара да се чувстваме по-добре, да защитаваме истината и правдата. За мен не е проблем, че ще има часове по религия, защото баща ми е историк и аз оттам се водя по правилния път. За мен в история религия няма спирки, само прав път. От община Бургас се надяват този проект да спомогне изграждането на религиозните ценности у бургаските деца.